Да, ага. Здравейте. Аз съм Валери. И сега ще ви покажа една доста хубава играчка, наречена се Sticker Pity 2. Ето. Sticker Pity 2. Да. Sticker Pity 2. Така. Обясни на Мариан, че е запушил колата, седно разказваш филм на ужасите. Не мога да изляза. Направо с една зума едни неща, които ни трепетаха, напълниха се с смях. Не мога да изляза повече. По-скоро ще бъде с Уеса. Подбира се. Мариане, отговори, че не е вярно, като я ругаеш с ласкави думи. Ето сега, не съм добър. Ето. Бам. Да, ага, точно така. Разсърди се на Мариан и излез от къщата като вещица на местната екипа от фест. По-скоро мога да бъде тази. Мисля, че всъщност това беше от мен.